Казвам се Людмила Станева и съм преподавател по английски език, а също и преводач от английски на български. Обучавам се в езикова школа Excellence от 2 години. Изкарала съм 6 модула, стигнах до ниво NL4. Решението дойде съвсем спонтанно. Приятелят ми е холандец и така на шега реших, че мога да му докажа, че мога да проговоря малко холандски и мога да общувам с неговото семейство. Постигнах страхотни резултати. Вече се опитвам така свободно да говоря с него и с неговите приятели и родители. Excellence е страхотно място за обучение и мисля, че беше страхотно решение да дойда тук. Страхотно място, където човек може да срещне нови приятели. Също обучението, което предлага школата е на изключително високо ниво, с изключително модерни технически средства. Преподавателите, имах щастието да уча при холандец, което беше страхотно за мен и да черпя с пълни сили знания, не само за езика, но за културата, за традициите и за навиците на този народ. Преподавател, който успя да ни зарази с своя ентусиазъм и така и ние имахме желанието и мотивацията да учим и да научаваме все повече неща. С удоволствие бих препоръчала Excellence на всеки един мой познат като страхотно място, където ще учите докато се забавлявате.